Днес ви показвам един много лесен и бърз десерт в чаша, който направих с продукти, които имам под ръка. Съчетах бисквити без захар, крем от кисело мляко с чия и малко мед, добавих банан, леко сладко и завърших с кокос отгоре. Получава се свеж, лек и много вкусен десерт, който става буквално за минути. Идеален, когато ти се хапва нещо сладко, но бързо и без много усилие.